Звиси се, Боже, над небесата, над цялата земя. Нека бъде Твоята слава. Всевишни Боже мой, небесата разказват Твоята слава. И земята възвестява Твоята хвала, Господи, защото Ти си велик и вършиш чудеса. Ти си единственият Бог и друг няма. Ти създаде небесата на небесата, земята и всичко, което е на нея, морето и всичко, което е в него. На всичко Ти дава живот и небесното воинство Ти се покланя, защото само Ти си достоен за поклонение. Ти си създателят на всичко, което съществува. Велика е Твоята сила, Господи. Над боговете, велик и могъщ, няма равен на Теб, няма равен на Теб, няма Бог като Теб, друг Бог освен Теб няма. Нито на небето, нито на земята, бъди прославен, Царю мой, сред всички народи. Елате, нека пеем на Яхве, нека цялата земя пее на Яхве, нека пеем на небесния Отец, нека заедно хвалим Неговото име. Велик е нашият Бог, Той е цар на цялата земя. Възкликнете към Бога всички по земята, отдайте Му слава, хвала и почит. Нека пеем на Яхве. Нека пеем на Яхве. Нека цялата земя пее на Яхве. Възкликнете към Бога всички народи, поклонете се на онзи, който сътвори небето, земята и водните извори. Поклонете Му се всички по земята, отдайте Му слава, хвала и почит. Нека заедно възвеличаваме Неговото име, защото велик е Яхве, Господ на силите, велика е Неговата мощ. Той владее над всички, да славим и хвалим Неговото славно име. Възкликни към Бога, цяла земя, възкликни към Бога, цяла земя, защото Яхве е Всевишния, страшният цар, велик на цялата земя. Възвишен е далеч над всички богове. Яхве е единственият Бог на цялата земя и няма подобен на Него. Слава на Господа, Бог е изпълнен със слава. Неговата слава се вижда в Неговото творение и в Неговите дела. Достоен си, Господи, да приемеш всяка хвала и почит. Слава на Господа, слава на Господа, благословено да бъде до века Неговото славно име. Слава на Господа, слава на Господа.